Здравейте, хора! Аз съм Dark Scorpion BG и днес играем Clash of Clans. Сега, аз имам една армия за... една армия просто. Обаче втората не ми е готова. Може би ще джемнем, защото не ми се чака. Ако имаме толкова джемове. Между другото, станах тъха 6 и както казах, ще се ръшна. Да, добре не чухте, мисля да се ръшна. И да, то това е всичко. Това ми стана 10 лева, това означава, че имам 1375 място тук. Тук имам 850 хиляди, което означава, че мога да апгрейдна хилърката. Т.е. да направя хилърка. Пуснах два канона на 7 левел. И да, то това е. Нека да направим атаките. Между другото, нафалит съм с елексира. И ми трябва повече елексир. Ще търся за доста елексир. Добре. Вижте къде е моя елексира. What the fuck? Този е много зле. Между другото, има един Wizard Tower. What? Има един Wizard Tower. А, той е тъха 5. О, аз мога да го взема всъщност. Много съм тъп. Забравих да проверя дали има нещо в клан Касъл. Еми не, няма. Значи от тук правим така. Опа. Правим така. Йок. Да, това е кучето ми. Тук няколко ачерки. И тук един хил бързо, защото тия гиганти ще умрат. Wizard Tower ги бие доста здраво. Вижте, трябва да удрям втори хил. Той е макс тъха петица, аз не мога да се справя с него. Аз съм тъха 6. Добре, взехме целият елексир. Сега остава да видим дали гигантите ще умрат или ще оживеят. Според мен ще умрат. Да, никой не им помага. Умират. Ей. Нищо, взехме 2 звезди, взехме почти всичко, което ни трябваше. Това е Gold Storage, ако го бяхме взели, щеше да е хубаво също, обаче. Взехме Wizard Tower. Да, но нищо повече няма да направим. Окей, това беше някакъв тъха петица слаб. Взехме доста пари, доста елексир. Доволен съм. Да видим колко джема ще ми иска за тая армия. 35, даваме веднага. И ще направим една втора атака. Също ще ви покажа тук някои атаки. Дай да видим някоя. Чакай сега. Искам някоя за 3 звезди. Между другото събира... ето. Между другото... ето го, вижте го какъв е слаб. Почнах от тук да проверя клан. Чакай, откъде почна, бе? Чакай. Може ли да се върне от началото? Не може. Я дай да видим. Откъде почнах всъщност? Defense Log. Атак лого е. Това 70. Тука. Нека да видим. Значи. Тук би трябвало да почне от тук с няколко арчерки. Да, ето да му изкарам клан Касъл. Винаги така правя. После от тук просто спама гиганти, уизарди и каквото всичко имам. Освен балоните. Тук сега пускам един хил заедно с балоните. И това просто беше 3 стар. Виждате. Тук. И останаха тези билдинги. Така, левчваме от атаката. Нека да направим една наистина атака. Трябват ми 2 звезди. И 2 звезди, много елексир. И голд. Тоя има 300 хиляди. Но съм сигурен, че ще има Тесла. Някъде има Тесла. Аз съм сигурен. Просто това много е силен. Няма да му взема дори една звезда. Не е слаб е. Той има стабилно... не.
Той има доста еликсир и виждам къде е даже. Дали ще му вземем 2 звезди? Той е тъга 7, ще има Тесла някъде, така че не. Не. Connection lost. What? Еми, connection ни лостна. Тоест, нямаме интернет. Нека да ще направим атаки. Не. Бих му взел 2 звезди, обаче... Този... Има много макснати неща. Не, много е силен, много е силен. Много е силен. Той е слабичък, обаче не дава нищо. Ако даваше 100 000 поне от един ресурс. Не. Той аз съм си слаб, пък казвам, че другите са слаби. Погледнете къде са мумините. Погледнете ги. Тук Wizard Tower ще ми разкърти всичко, така че не. Добре, атакуваме той, що ще ми даде 2 звезди и това е. Знаете ли какво ще направя? Просто ще наспама всичко, което на борта. Правим така. Правим така. Правим един хил. И арчерките. Тук има един билдър хът. Тук има. Забравих да му изкарам клан касъл, ама той няма да е проблем клан касъла. Тук също мисля, ето тук да пусна един хил. Визардите взимат там хала. Така. Тези великани що излязоха? Тъпи великани. И само визардите ще ми умрат, знаете ли? Вижте бе, уизардите ще ми умрат заради смотаните великани. Вижте ги къде са. Вижте ги къде отиват. Бах ти, тая арчерка ще ме спаси. 47% станат ли? Ето, ето. Лефтвам. Няма смисъл от повече. Лефтвам. Е това исках. 60 000. Нищо. Добре. Между другото, тук има евенти. Какъв евент има сега? По 4 стар бонус. О, да. Това ще е хубав евент. Ще си оставя стар бонуса за после. Ще пусна армията ми и ми остана елексир, което това ни беше целта. Да ни остане елексир поне малко. Сега да видим някакъв клан. Какви са тия, бе? Аз не съм в клан в момента, нали? О, YouTube клан. Какво? Вил клан. Join. Oh yeah. Да видим какво ще ми донейтнат. Дали ще ми донейтнат нещо. Чакай, аз в клана ли съм? Да. Пише, че е YouTube клан. Нов клан. Трябва да сме ТХ4. Добре. Трябва да донейтваме много, иначе ще ни изхвърлят. Ние сме малко хора. Добре. И да, дадоха ми левел 2 Берберан. Моите са левел 3. Много садващо. И да. Това ще за клипа, хора. Надявам се да ви е харесал. Аз мисля да ливна от този клан и да намеря някой друг. И да, дано ви е харесал клипа. Не забравяйте да лайкнете, ако ви е харесал. Ако не ви е харесал, също можете да дизлайкнете клипа. И ще вляза в този клан да видя какво ще ми донейтнат. Фак. Окей, ще ливна от всички планове. Чакайте. Preparation Day. Исках някой клан, който е в лар, да ви покажа някоя лар битка силна, обаче. Добре, хора, няма да показвам нищо повече. Ще се видим в следващия клип на Clash of Clans и... Какво да ви кажа? Чао!